Майна, с ботове сме и... Така, аз имам жесток ейм, да знаеш. Имам жесток ейм. Обясните ми. Аз по-добре играя Бари от точно. Тос Мортис, брат. Трябва да претървявам Мортис. Мортис е... Войно. Майна! Те, с които ми казват да не рейджвам, са чукат отзад. Браво на бабан! Ще умра. Умирам! От болки в главата, умирам от болки! Абе, пъкай се! Брат, отида да играя бокс, разкавам ти. Ох, не задосвай. Майна! Брат, не ми се игра с него. Не ми се строили бос някакъв декет ми. Знаех се, че кемпи, бе, брат! Not welcome, that's not welcome! Брат, по-добре отида да се гръмна с пистолет, отколкото да играя с толкова зле. Толкова зле рандоми не съм виждал! Може би аз не съм много добър рандом, но съм по-добър от тях! Трифано ли от това, брат? Вече е едно в едно. Yes, I'm too good. No, I'm not too good. Му трябва да стар пауър за по-дълъг клинч. Брат, не знам, че се вижда. Не, брат, топя! Абе, майна! Ана! Виждам. Джекиче! Майка. О, вече не ми се играй. Тъй схема трябва да ми се пара, бе! Майна! Почна да викам, аз няма, чуйте, брат. Не! Брат, не съм скъпен! Брат. Взема си блъс от телефона! Не!